Здравейте отново с вашите въпроси, с темите, които ви вълнуват. Може би вече е съвсем не актуална темата, която повдига Александър Михайлов, но все пак трябва да я разгледаме. Тя е свързана с това дали може отново да видим зареждане с гориво и ще бъде ли допуснато то в състезанията и ще станат ли те по-интересни с този допълнителен елемент, както беше преди 15-ти години. Значи това, което трябва да кажа по темата е, че първо, поне за сега, подобна перспектива не се очертава, т.е. няма да има някакво завръщане на зареждането с гориво в близко бъдеще, защото просто идеята на модерната формула 1, консумацията на гориво да бъде много по-ниска, да бъде в огромна степен направена по-ефективна работата на двигателите с вътрешно горение, да се доближи тя до тази в нормалните автомобили и едно допълнително зареждане с гориво няма да бъде стъпка в тази посока, защото ще направи консумацията на гориво, възможността за използване на по-висока консумация на гориво в състезанието. Но това е само така най-общ тия довод, затова за момента да се отлага този елемент от състезанията. Това съвсем не значи, че след съвсем не много години няма отново да станем свидетели на нещо подобно. Просто защото ако се тръгне към желаното от всички повишаване на мощността, трябва да се увеличи дебита в горивните системи, т.е. пак трябва по един и по друг начин да се увеличи консумацията на гориво, за да станат възможните 1000 конски сили и максимална мощност на задвижващите системи, за които се говори. А какво пречи в крайна сметка, пък ако искаме от 2017, 18 или 20 година колите да станат още по-бързи, да направим резервоарите още по-малки и да се върне до зареждането с гориво, което пак ще направи състезанията по-интересни с този елемент в тях. Просто за момента се смята, че парите, които трябва да се инвестират отново в връщането на системите с зареждане, са твърде големи, при положение, че пак ще трябва да се сменят страшно много неща в колите, така че за момента този компонент поне трябва да отпадне от близките планове за развитие на формулата. И пак казвам, като основен довод в тази посока се използва желанието формулата да стане по-ефективна, с по-ниска консумация на гориво, а пък един вид зареждането с гориво води до освобождаването на пилотите, на автомобилите, на екипите да изразходват повече. Сега, има и адски много доводи за това, че гумите тя станат по-твърди, за да станат битките по-интересни, а не да се връща гъста, за да се пести гориво, тъй че пак може би да затворя темата с това, че пък съвсем не е окончателен и този избор да няма зареждане с гориво, според мен след няколко години пак ще бъдем свидетели на разглеждане на темата. Тъй че благодаря за вниманието, ще сме отново заедно с следващи ваши въпроси.